За българщината като схема, финансова пирамида ли е инвестицията в исторически парк? Преди 2 седмици в На Фокус поканихме автора на филма «Исторически парк. Царството на освободителя» Любомир Жечев. Ивелин Михайлов е днес в На Фокус, след като от исторически парк изпратиха писмо с искане за право на отговор, което ние предоставяме. Здравейте! Здравейте! Аз първо да кажа, че те са го изпратили акционерите, но използвам възможността да мога да кажа отговор на това, което аз чух в предаването, защото има много неща, които засягат мен, хората, които представлявам. България, вие се мъчите да изкарате по някакъв начин българщината. Има внушения. Вижте, изобщо не се мъча. Да, само да кажа... Кажете ми, кой сте вие, господин Михайлов? Аз съм Ивелин Михайлов, роден в град Горна Оряховица. Завършил съм основно училище в Горна Оряховица, техникум по електротехника в Горна Оряховица и съм учил в Висшия университет по икономика във Варна. Съм завършил специално стопанско управление. Вие ли сте лицето на съвременния патриот? Ами, аз никога не съм се представил като патриот или родолюбец. Това е нещо, което ме вкарват медиите. Медиите ви вкарват? Точно така, да. Не сте патриот? Ами, вижте, аз мисля, че всеки българин трябва да е родолюбец. И аз не се слагам за по-голям родолюбец от вас или от някой друг човек, който е роден в България. И би трябвало да е в България, да. Искам само да кажа някои неща, понеже когато се развива една теза от много време в обществото, която е в ущърб не само на исторически парк, а въобще на развитието на България, ще обясня защо. Пазарна икономика, капитализъм е понятие, когато една държава се развива на база на предприемачите, които работят в нея и които произвеждат продукт на база своята предприемчивост. Кой е вашия продукт? Обединение на капитали най-различни са. Но искам да обясня системата. От производството на този продукт и тези капитали, хора, които рискуват за своя сметка, или може да го прочетете в учебниците по икономика, тези хора могат да загубят, могат да спечелят, но когато произведат, те задвижват обществените процеси, създават работни места, плащат се осигуровки, данъци. Кажете ми, исторически парк е нещо, за което вие, аз разбирам, че искате неща да кажете, ще имате възможността да ги кажете. Които са отговорени по вашия модел на задаване. Позволете ми да ви задам въпрос, за да можете вие да отговорите и в това, което отговаряте, разбира се, може да вкарате това, което сте си подготвили. Виждам, че сте написали някакви неща. Правото на отговор би трябвало да е последователно на това, което се направи като внушение. Тогава се започна самото интервю. Аз съм подготвила въпроси, които да дадат възможност да отговорите на нещата, които бяха казани в ефир. Имаше неща извън това, което е казано. Примерно като начало този смях ме смразява, което вие казахте. В самото начало един отказ пуснахте от филма. Момента, в който, тъй като не излъчваме отново отказа, момента, в който Любомир Жечев ви пита какво ще правите с такива като мен, и вие казвате, ще ви превърнем в някой, който да забавлява хората. Така, понеже вие виждате отказ от всички записи, които той е направил, които са манипулирани по определен начин. Как и беше манипулирано това, което вие сте? Аз не съм искал да говоря. Кой съм аз, че да правя нещо на даден човек? И понеже в целия разговор имаше шега... Смеха ви беше... Той беше в целия разговор беше шегата. Понеже вие не го знаете, разговорът беше само 2 часа там, плюс други. Общо с него има 5 часа разговори или 6 часа разговори, които са записани, от които той извадил няма да направите контекст. От Любомир Жечев, като вземете властта, шут, който да забавлява от никой няма хората, да направя нищо, защото вярвам в свободата, вярвам в демокрацията, вярвам, че Бог е дал на човек свободен избор и не съм аз човека, който може да го отнеме. Сега звучите малко по-различно от начина, по който звучите, когато се шегувате с Любомир Жечев. Ами вижте, пак казвам, когато един човек отреже отказ и го манипулира по начин, по който да представи човека в лоша светлина, се получава това нещо. Това бяха вашите думи. Аз видях вашия смях. Разговор между вас двамата. Вътре, в рамките на тези няколко секунди, в които се случва този разговор, нямаше монтаж. Вие работите в телевизия и вие знаете по какъв начин могат да се изрежат, да се направят неща в контекста, в който иска автора, режисьора да ги докара. Вие работите в... Ето казвате, че за определени внушения. Вие правите внушение, че журналистиката е изкуство на манипулацията. Това не е така. Но е едно от клишетата, с които хора, които парадират с патриотични възгледи, общо взето развяват знамето на собствената си правота. Има много зрители, ето пак патриотични възгледи. Това вкарвате някакъв контекст, който го няма в разговора. Тук не говорим за патриоти, за България или за нещо друго. Навсякъде телевизията си е една и съща и тя винаги служи на интересите на хората, които плащат за тази телевизия. Това е в капитализма. Имало е много протести, в които наистина допускате огромна грешка в
начина, по който разсъждавате, но аз не съм човека, който ще променя възгледите ви. Вие сте в право на отговор. Кажете ми, Държавната агенция за национална сигурност е оценила исторически парк като финансова измама за 70 милиона лева. И има данни, че вие сте работили с руските служби. Вие знаете това и всичко това е изпратено към прокуратурата заедно с засекретена част от информация от ДАНС. Всичко това измислица ли е? Така, значи, вижте, първо изместваме се от темата, която е, нали, да отговорим на филма, но първо, кой ви каза, че ДАНС има за мен измама за 70 милиона? Имаше доклад на Държавната агенция за национална сигурност, изпратен до парламента. Така, вие имате ли право да го видите този доклад? Нямам, защото има неща, които вътре са засекретени. А как знаем, че го има това нещо и е написано? Вие нали четете, че разследвания достатъчно бяха направени, а това, че прокуратурата Кои оттам разследвания нататък... са направени? Кои разследвания са направени за вас? Да. Аз няма да ви информирам в момента. Аз искам, помолих вашия режисьор или сценарист, или не знам, тук импресариото, или както е човека, който ръководи. Наричайте го както искате. Импресарио звучи чудесно. Едно филмче да пусне, което да видим от кой човек идват всички доказателства. И го помолих, нали, защото ви пуснахте отказ от филма на Любо Жечев. Аз искам само 1 минута да пусне, за да видим... Вие не сте помолили мен. Източника. Аз импресарио нямам, така че... Човека, който няма как да пуснем нещо, което не съм видяла предварително за ефира на предаването, което правя. Така, в това нещо, което ето аз тук съм ощетен, вие давате на едната страна, пускате отказ и подбирате ги по някакъв начин. Наживо ли сте в ефира на Фокус? Наживо сте в момента. И казвам, че човека, който дава... И как сте ощетен от мен, при положение, че сте наживо в ефира? Вие правите внушения. Първо с този смяхме... Да. После казвате, че има документи, за които вие нямате доказателства, вие не сте ги видели. Аз нямам достъп до тях. Ама вие няма как да кажете, че има такива документи тогава. Това се случи в българския парламент. Те бяха изпратени от Държавната агенция за национална сигурност до българския парламент. Ама как българския парламент може да каже нещо, което е незаконно? Значи вие в момента казвате, че българския парламент трябва да бъде... Вие казвате, че Държавната агенция за национална сигурност не е изпратила такъв доклад. Вие казвате в момента, че българския парламент трябва да бъдат осъдени народните представители, защото изнасят секретна информация. Мисля, че не ви казах такова нещо. Казах ви, че е изпратен доклад за исторически парк, за финансови измами, за 70 милиона, които са стигнали до информация в Народното събрание и тя е излязла. Но аз нямам право да видя тази информация. Ако има секретна информация в Народното събрание и тя е излязла навън, това означава, че има някой, който е изнесъл секретна информация. Ако службите не си вършат работа... Защо за вас има секретна информация? Как мислите? Как? Защото съм неудобен на Бойко Борисов и Делян Пеевски за това. На тях двамата конкретно. Ако аз при всички проверки, които имам, е имало за какво да ме арестуват, ме да ме арестуват на 100% до сега. Кажете ми колко акционери имате в исторически парк. Вашия колега Йоан Запрянов, който вие казвате, че е правил разследване за исторически парк, има статии, има документи, с които може да самосезира прокуратурата, които съм ги казвал, но ето, вие не сте ги отразили тях, в които той в организирана престъпна група 2 пъти участва. Единия път в който с един бивш депутат от БСП, Георги Андреев и престъпник във Варна. Във филма няма казвате, такъв Запрянов. Вашия източник е как Йоан Запрянов, вие казвате журналиста от Капитал, който е правил разследвания. А вие цитирате това, че аз цитирам статия от Капитал, така ли? И казвате, който е правил разследване. И вие сега искате да ми кажете, той е човек, че е бил какъв... Но как може ваш източник да е човек, който е бил 2 пъти участник в организирана престъпна група? Мой източник, аз цитирам статия, която е излязла в Капитал за разследване, което колегите от Капитал правиха години наред. Кажете, те го правят по повод организирана престъпна група. Кажете ми нещо. Те не го правят тази статия. Не я правят, защото правят журналистическо разследване. Има ли хора спечелили от инвестицията си в исторически парк? Аз това не съм длъжен да ви го отговарям на вас, защото това е частно дружество. Това е частно дружество. И в частното дружество, какви са отношенията между хората? Ако вие сте извършили определена дейност, която е ощетила над 1000 души, мислите ли, че аз нямам право да ви питам за това? Вашия колега Любо Жечев, който прави филм, пред мен, ще го пусна, каза и преди го е казал, че биткоин ще стане $1 милион. Минали са 10 години от тогава. Биткоин не е станал $1 милион. Вие сте предприемач, има нали много така? Хора, които са загубили пари, апартаменти и други неща в тази посока. Исторически парк и това нещо, което вие отивате и казвате, че аз съм подвел, при положение, че един човек твърди, че биткоин ще стане $1 милион и този човек го твърди пред млади хора, които отказват да работят, които имаме проблем в момента въобще с организирането на младите хора. Казва го един човек, който пак пред мен във видео си признава, че е вземал наркотици и го питам, щом сте разследвал журналист господин Жечев, защо не си намерите
човека, който ви е дал наркотици и да намерим от там кой ги разпространява. Утре сигурно и за мен ще говорите, че съм взимала наркотици, но преди аз го имам на видео. Аз го имам на видео това. Кое? Любомир Жечев, където си признава, че е вземал наркотици. Утре ще ме вкарате и мене в този списък. Кажете ми, защо карате хора да теглят кредити? Ами, пак, ето, отново вие правите внушение. Как аз мога да накарам хора да теглят кредити? Аз продавам на хората книги. И не мога да ги накарам да си купят книги, а ги карам да теглят кредити. Направихме експеримент, в който давах на хората 100 лева или книга, която ще им оправи финансите до живот. Ето, твърдение. Една книга, тънка, ви оправя финансите до живот. Подарък. Или ви дам 100 лева. За инвестицията, която казвате, за доходността от исторически парк. Ако човек инвестира в исторически парк, след колко години той ще има... Колко беше в филма на Любомир Жечев, става ясно, че обещавате доходност, вас ви има на видео, как го казвате това нещо, която е няколко милиона ли, колко беше? Така, как обещавам в икономиката доходност? Може ли да ми го обясните? Вие казвате, инвестирайте в исторически парк. Разбира се, че аз мога да кажа всичко. Случи ли се това? Тези хора върнаха ли си инвестицията? Аз мога да кажа всичко. Някои са си върнали, други не. Това е процес на работа, в която пак казвате, че не сте длъжен да ми отговорите, така? Вие в момента ощетявате частна инвестиция и частно дружество, аз ли ви ощетявам? което се направи. Разбира се, с вашите внушения и с нещата, в които вие имате ли съпруг и вашия съпруг, примерно, прави ли щастлива всеки ден. Аз не мога да ви питам тези неща, защото вие сте така, вие може да подхождате от... ситуацията, че сте жена и по някакъв начин аз трябва да се държа по друг начин, но вие, примерно, във вашия разговор обиждате жена ми... на къде тръгвате. Ами, не, вие питате лични неща. В едно частно дружество, което не държи сметка на никой да дава по никакъв начин отчет. Това е частно дружество, това не е публично дружество, което е направило исторически парк, направило е полезен обект, а не е направило... Как ще съм ощетил български граждани? Има съд. Аз имам право да ви питам. Да, има съд, в който тези граждани има ред, по който трябва да заведат дела. До момента е нямало нито едно дело срещу мен, благодарение на вас. На мен? И точно на вас. И на хора като вас с телевизии, това, което се е случило, в момента ще бъдат ощетени много хора, защото вие ще го видите, вие ще имаме и дела и срещу вас, и срещу други хора, които по някакъв начин очернят обект, което не е обект на ваше съждение. Какъв процент от хората си върнаха инвестицията? Да кажете на жена ми, че е била фризьорка, при положение, че вашия колега Йоан Запрянов прави така, да отидат с фирма, да я заплашват, да я чупят краката. Вашия колега от Капитал, който прави Вие сте на някаква друга планета в момента. Аз не съм на друга планета. Кой е моя колега, който е пращал някого да чупи крака на бившата ви жена или настоящата? Той участва в организирана престъпна група, която благодарение на статиите идва следващия проблем, при който при мен идват мутри, идват институции. И си върнаха инвестицията в исторически парк. Колко хора спечелиха от това, което вие направихте с исторически парк? С какво право вие питате за частна фирма? Да ви кажа ли с какво? Като журналист ви питам. Като журналист, вие сте представител също така на исторически парк. На исторически парк и освен това сте представител на формация, която има политически амбиции. Тя влезе в българския парламент. Аз съм член на партия. Вие колко членове на партии питате така? Аз нито съм управител. Питам член на партия. Различни членове. И членовете на партиите ги питате за това каква имат те организация с хората. Каква информация? Кой е направил тази информация? Защо за другите хора в Народното събрание няма такава информация? Крадат ли, купиха ли изборите Бойко Борисов и Делян Пеевски? Извършват ли престъпления всеки ден? Има ли разпространение на наркотици навсякъде? Не, аз искам да ви питам за по-важни въпроси в държавата. Това ли ми отговаряте с правото си на отговор за исторически парк? Не, аз съм си го направил правото на отговор по нещата, по които вие говорите, защото вие лъжете. Кажете ми, вашата съпруга, бивша или настояща, имате документални доказателства. Ма вие с какво право питате за майка на 4 деца? Колко от вашите колежки имат по 4 деца, които са родили за България? Мога да ви питам за майка на 4 деца. Оттам за майка на 4 деца, които благодарение на вашите въпроси като майка на майка ми кажете, вашата бивша съпруга или настояща, как се здоби с тези имоти? Купила ги е, платила е данъци на 5 милиона лева печалба. Как? Платила е данъци по данъчна декларация. Какво работеше съпругата ви? Какво извършила е допълнителни сделки по покупко-продажба на имоти.
Какво работеше съпругата? Допълнителни сделки по покупко-продажба на имоти. Вие чувате ли ме? Данъчна декларация, в която има платени данъци на 5 милиона лева. Вие знаете ли 5 милиона лева да си платите данъците? Какво работеше жена ви? Вие 5 милиона лева знаете ли? Тя е била фризьорка до 2010 година. Да, и след това изведнъж как стана? Как изведнъж стана? Вие знаете ли колко е струвал един имот? Как са се подобрили нещата? Как стана това? Вие знаете ли колко е струвал един имот? Ама ето вие в начина, в който питате, един имот в едно село е струвал 500 лева. Сега един имот в това село струва 200 хиляди. Колко имота има съпругата? Ами вижте, по 500 лева, ако е купила 200 имота по 500 лева, са 100 хиляди лева. И колко имота има? Да, има кредит, за това има и 5 милиона платени данъци. 5 милиона платени данъци. Съпруга, която моята съпруга, бившата, има 5 милиона платени данъци. 5 милиона? 5 милиона платени данъци. С които има право... Предприемчива е. Ами вижте, има право, тя е платила данъци, тя е регистрирала търговска дейност. И вие, ако забранявате някой да прави търговска дейност или трябва да го карате виновен, що е правил търговска дейност, значи вие по някакъв начин ощетявате... Последни 2 минути на този разговор. Пак казвам. Гледах ви интервюто в миналото. Имате документални доказателства. И там казвате, че сте работили... Кои са документалните доказателства? Аз искам поред по това да ви дам отговор. Аз се надявам, че българската прокуратура ще си свърши работата. Вие се надявате, ако вие се надявахте българската прокуратура да свърши работата, това, което щяхте да направите, да оставите да свърши, а не да отидете да нарушите инвестицията на толкова много хора, като направите внушение, че тази инвестиция... Конкретно вие с Любомир Жечев. Аз и Любомир Жечев. И вие този смях ме сравнява и повтаряте схема. Имате ли паравоенни отряди? И вие казвате, не имам 300 ядрени ракети. Знаете ли, да дойде прокуратурата да провери пак Йоан Запрянов, който да го казва. Оръжие притежавате ли? Разбира се, че притежавам. Като над 200 хиляди човека в България притежават оръжие. В какви случаи ги използвате? В какви случаи? Ловджия съм. Имам оръжие за самозащита. Не ги използвам, не ходя на лов. Питам ви много сериозно. Аз ви казвам, нищо не ловувам, не ходя на лов, нямам време. Имате ли паравоенни отряди? Ма как мога да имам паравоенни отряди? Защо ми задавате този въпрос, като аз ви задавам? Кои са документалните доказателства, които имате за престъпления, които сме извършили? Имате ли паравоенни отряди? Вие го казахте в предното... Нямам как да имам паравоенни отряди. Имате ли? Колегите ми казват, че времето ни е изтекло, финално изречение от вас. Ами само едно нещо искам да кажа, че вие не ми дадохте правилно отговор по нещата, които направихте като внушение. И на нито едно от тези неща. И ние се срещнем в съда, да. Това е нещо, което искам да кажа. Благодаря ви.